На втория въпрос за въвеждането на вечерен час. Вижте, в тази ситуация най-много се разчита на съвестта на гражданите. Там, където съвестта я няма, да има съответно санкции. Вече в заповедта на министъра са посочени достатъчно ограничения и спрямо събиранията, спрямо посещаванията на определени обекти. Така че има достатъчно забрани и към момента. Важно е за мен в случая да има по-добър родителски контрол и в тази ситуация нека родителите да бъдат в крайна сметка и те по-съвестни, защото ако сложим вечерен час, трябва да ангажираме нови екипи, които да следят, спазва ли се, не се ли спазва, кой кога е излезнал, лични карти и така нататък. В тази ситуация нека родителите да бъдат по-отговорни. Мисля, че сега е момента да покажем, че сме зряло общество, а не само да чакаме някой да ни бута и да ни води. Така че на този етап няма да въвеждаме вечерен час, но запазваме, разбира се, правото си за едни такива крайни мерки, ако ситуацията се промени.